края на най-успешната година за World of Records в музикалните магазини и безбройни забравими партита в най-горещите точки на България. Най-доброто, което можем да направим, е да посрещнем заедно новата година в центъра на София, Корсо Найт, точно срещу Руската църква. Седемте най-успешни артиста Димо БГ, DJ Бурлак, Мистер Кей, Силвър Иванов, Вера Русо, Александър Савов и Милен, достигнали топ позиции през последната една година, ще бъдат зад пулта рамо до рамо, за да превърнат новогодишната нощ в поредното незабравимо парти. А ти избрали кого ще прегърнеш в полунощ? Ние сме там и те очакваме. С подкрепата на The White Store.